Реших малко да разчупя схемата и пробвах леко импровизация върху предишното, което може би видяхте, Бранко. Това е нещо, което е писано първо на китара. Пял е вокал, който е много емоционален и това не е излязло никъде до момента, но има интерпретации, например тази на пиано. Благодаря на Евгений Куманов за акордите, които той така сглоби. И сега ще чуете импровизацията върху тази интерпретация. Може би трябва да забележите, че това е модерно пиано, Modern E Piano, което е електронно пиано и звучи малко по-специфично, има акценти, които сега ще забележите. Едни накъсвания и подобно на дисторшн, което китарата прави по принцип. По-високите тонове и е по-различно. Да не ви оттекчавам. Чао! До следващия път!